Здравейте! Здравей, Цвети! Виждам, че започват да влизат хора. Този път срещата е по това време. Но ето, че има свободни по това време за среща. Обикновено вечер ги правя. Ето е. Мъничко. Здравейте на всички, който може добре да си пусне камера, за да се виждаме. Дадох линк на тези, които ми писаха, че могат да участват. Аз много се радвам, че точно този светъл ден сме тук заедно. Честит празник на всички. И бъдете благословени вие, семействата ви и всичко, което е най-важно. Тази среща, Благодаря. моля, тази среща е свободна, отворена за вашите въпроси. Който иска, ще направим констелационна диагностика по тема, ако имате, може всякакви въпроси, ето за обученията, които предстоят по вашите теми, нали, за мен може да са въпросите, нали, как работя, какво точно се случва, за самите констелации като метод. Нали, предполагам, че има много хора, които са запознати с метода, както има хора, които ме познават и сме работили, други може би изобщо не са запознати с метода и може би мен ме виждат за първи път. Нали, пак ще се представя, въпреки че по-подробно има в профила ми, в групите. Цвета Гюрова се казвам и от над 20, може би, години съм по този път на развитие лично и професионално. От 10 години работя като терапевт. Във Варна си имам център Хармония и здраве, нали, който желая, може и на място да се видим. Там, когато има време и желаящи, организирам групови срещи. Иначе напоследък повече онлайн работя с хора от цял свят и виждам, че всичко така успешно и добре се получава, както и на място. Плюс това така може да се включат наистина хора и те се включват. Имаме хора от цял свят по всички краища на света и е много хубаво, че може да се комуникираме. И така, с метода констелации, може би от повече от 3-4 години се занимавам. Имам над 4000, вече 4000 констелации с хора и това са променени животи с резултати. Съвсем смело го казвам, да, последните година и половина идват и объркани хора, които са правили на други места констелации, нали, в курсове. Всеки има различен опит, по различен начин е възможно да се правят. Нали, не всеки стига до такава дълбочина, но аз съм се съсредоточила върху моя начин на работа, разбира се. Всеки както иска да се прецени, да усети къде и на какво се насочва. Това е вътрешно усещане и това е правилното. И затова и хората сами ме подтикнаха да почна да правя обучения. Вече втора година водим курсове по констелации, за да разкриваме тези пластове, да покажа как се разкриват тези пластове, дълбочина на полето, как се разчита полето и така. Интересно и ставаме като едно семейство до сега с всички групи, които са били едно защитено затворено пространство. Много е хубаво. И така, имаше въпроси, които ми зададоха на лични. Аз ще отговоря, но първо някак си ми звучи по-уважително на вас, които сте тук. Ако имате въпроси, да ги зададете. Да може първо на вас или по ваши теми, кой каквото иска да пита. Да. Просто срещата е абсолютно свободна. Няма някакъв сценарий, по която да вървим. Да, ако има време, ще направим. Даже ми се иска да има време. Такава практика за стани на своето място, за да усетите полето. И
Нали, за какво става въпрос? Констелациите са метод, който се усеща. Ето сега сещам, почти непрекъснато ме питат, нали, хора, които изобщо са запознати, ама как? Какво им говориш на хората? Какво им обясняваш? Как ги насочваш? Така, никого не насочваме в констелации, не се дават готови решения, не се дават съвети, ами напротив, помага се на човека сам да стигне до себе си, до своята същност, да преживее случващото се и сам да стигне до решението. Констелацията помага да стигнем в това, което го води, то най-често е в подсъзнанието. Там са и нашите модели, било то родови, лични, свръзки, динамики, било на душата, било модели на семейството, детските травми. Всичко е там и работи. И докато не стигнем до тях, каквито и практики и ето аз бях писала пост вчера, оня ден, мисля, каквито и книги да четем, всичко е прекрасно, обаче то остава на ниво съзнание, което е, те даже го дават 5, аз казвам 10-15%, и с тези 10-15% ние не можем да променим тези програми. А констелацията прави точно това. Тя вижда, разбира се, в кавички вижда, но се отваря полето и ние виждаме какво се случва на подсъзнателно ниво и там вече можем да работим. Затова констелациите са бърз, нагледен метод и пак казвам по начина, който го правя аз. Нали? Аз съм се съсредоточила по този начин, виждам как работи. И така, сега ви давам думата, някой ако има въпроси, може да ги зададе или изобщо по негова тема да направим диагностика. Има ли някои конкретни въпроси? Независимо какви, с констелации могат да се поставят всякакви теми. Абсолютно всякакви. Няма ограничение. Аз не работя само семейни констелации. Аз виждам, че някъде хората си мислят, че констелациите са само семейен метод. Не, с констелации могат да се работят абсолютно всякакви теми, защото всичко е свързано. Те са системни констелации. Моят подход е холистичен и интегративен. Работим на ниво дух, душа и тяло и разглеждаме човека като едно цяло, една свързаност. Дори здравословни проблеми работим, защото тялото ни е една система, всеки орган, система, съответно заболяването е, нали, има симптоми, които най-често са повик на душата, че душата някъде страда, има някъде проблем, нечута, невидяна, ни като, нали, тялото ни е свързано с емоции и мисли, нали, душата ни не е случайно идва в това тяло, в това семейство, в този род, на тази дата, констелация на име, на дата може да се прави. Ние сме свързани с семейството, примерно в някакъв колектив. Ето ние тук също сме една малка система. В момента сме свързани, с природата сме свързани и с всичко може да разширявате. С всичко ние сме в една тясна взаимовръзка и се предава и се върти. Всъщност констелациите разглеждат тази връзка. Това не са само семейни констелации, само да се ограничим до семейството. Ние взаимодействаме с всичко и всеки. И всяко нещо има значение. Няма случайно, ако не се случва нещо. То има причина и следствие. И ние точно това намираме в срещите. Да, давам думата. Кажи да. Здравейте от мен. Аз съм запозната с метода от 3 години. Някъде дори курс нови на семейните констелации съм завършила и страшно много ми харесва. И ако може да поставя тема за Да. диагностика ли казахте? За диагностика, да, една констелационна диагностика, да видим причини,
Да, Динамиката, да. добре, чудесно. Добре. Каква е темата? Добре, ами сега темата ми по принцип е малко по-различна от знам, че обикновено, не знам обикновено какви теми се поставят, но при мен е, а, ще помоля даже Всякакви. вие да ме помогнете. А, Да. по принцип, доста сънувам. Мгм. Самата нервна система явно ми е така. През деня съм много спокойна, но много сънувам през нощта. Мгм. И Да. като се събудя, съм под някакъв стрес. А, и реално искам да видя откъде идва Добре. този стрес. Така. Сънищата помнят ли са? Има ли един и същи сън или някакви елементи, които да се повтарят, да се помнят в съня? А, сега, като малко си спомням, даже от малко си спомням, че съм имала сънища. А, Мгм. преди много сънувах асансьори, като Да. дете. Асансьори, другия сън ми беше много как стъпвам на някаква тераса и пропадам надолу. И той асансьор така беше свързан пак с това. Значи, това е някакво движение надолу, явно. А сега в момента не, но много често сънувам. Един от сънищата ми е как съм все още в училище. Някакво такова Мгм. чувство точно на стрес, като съм го имала в училище, това чувство. А, различни ситуации също, че съм при различни хора, но пак едно такова чувство на неспокойствие. Просто самото чувство Мгм. един вид го усещам и оттам се провокира тази емоция. Да. Да. И всъщност, като се събудиш, усещането е на напрежение, стрес, неприятно. Да, абсолютно стрес, който после се успокоявам, но първоначално просто се събуждам, даже някой път съм изтена и така доста неприятно. Добре. Но, значи аз разбрах сега за това пропадане надолу, но това е било Така, преди. А да, това е сега, било преди. да, а сега напоследък има ли нещо такова, което се повтаря или не е просто състоянието е стрес? Да, няма го това нещо. Няма го това нещо долу. И аз мятам, че да, това е различно е в момента, да, различно Добре. е. И нямам спомени като дете да съм имала така със сърцебиене, да съм се събуждала. Това нещо някак си ми се отключи преди 10 на години. Мгм. Си спомням. Аз първо го свързвах с стрес от работата. Да. А, и може би, нали, те нещата са комбинирани, но от това ми се отключи един вид. Имах стрес на работата и така се събуждах. Даже имах, освен сърцебиенето и други симптоми на стомаха, които ги изчистих с времето, но да, то си остана. Така, когато съм малко по-напрегната, това нещо така по-обострено ми се изявява. Мгм. Добре. Сега ще видим. Обръщам към бял лист, който е полето всъщност. Вижда ли се добре? Да. Сега ще направя скрита констелация. Ще подавам камъчета, няма значение какъв цвят са, няма логика, няма просто самото усещане, което усетиш това камъче, къде му е мястото по листа. Първото усещане, което ти идва, без да се мисли, да са... Да. Да. Значи идва ми, а, както е при мен, Мгм. горе в дясно, т.е. долу твое ляво. Да. Тук. Малко по-към, така към ъгъла. Съвсем в ъгъла. Така. Тук. Даже още малко. Мгм. Да, някъде там надалеч. Така ми идва. Да, Да. добре. Ако трябва да Да. има посока, то на Мгм. къде сочи? Изобщо има ли посока или не? Или Ами се... просто да, иска да се излезе от листа точно там, Мгм. той е ъгъл. Добре. Да. Ясно, да. Добре. Още едно давам. Пак казвам, няма Мгм. значение какъв цвят е предпочитание. Усещането. Къде му е мястото?
Значи към тебе, малко, ако можеш да се върнеш, Мгм. и, и леко в твоя дясно. Насам? Леко към теб. Идеално. Добре. Той има ли посока някаква? Към теб. Беше ми малко трудно да го определя, затова се замислих. Да. Да, Но да. да. Мгм. Добре. А можеш ли сега, като го погледнеш, Мгм. да видиш как се чувства, в смисъл тялото? Просто проследи спокойно ли е, напрегнато ли е, идват ли някакви емоции, мисъл. Ами, първоначално някакви тръпки, обаче хубави тръпки, не Мгм. безпокойствие. Така и в корема едни пеперуди леко, но много приятно чувство. Мгм. Да. А насам ли сочиш така или към ъгъла? Към тебе, в права посока по-скоро. Добре. Напред. Да, Мгм. да. Добре. Така. И още едно камъче. То да е Къде по го има? средата. По средата на лъжата. Тук ли е И малко, средата? мъничко към теб. М, Точно, да. Мгм. Добре. А това на къде сочиш? На къде му е посоката? Пак към теб. Мгм. И ако можеш само една идея малко към мен, пак да го преместиш. Да, ето тук е точно мястото, да. Да. А това камъче, синьото, като го погледнеш, проследи пак тялото ти, как се чувства, има ли емоция, някакви мисли, нещо. Много хубаво. Чувства се едно, така се чувствам, че все едно съм си на правилното място и едно блаженство даже изпитвам. Много М, хубаво чувство. Да. А нека да се върнем сега пак на това. Да. След като има и други камъчета, то продължава ли да Мгм. гледа, да иска да излезе и да гледа нататък? Ами, като ме върна на него, пак едно чувство малко негативно на напрежение усети. Да, пак Мгм. иска да избяга. Да. Добре, сега ще попитам Мгм. за връзката с баща ти. В смисъл, Да. какви са ти отношенията, какво може да кажеш и така, като питам. Нали, аз и нищо Ами, конкретно не да, питам, но е важно ти какво ти идва в момента да кажеш. абсолютно. Да. Да. Ами връзката с баща ми, той живее в друга държава. По принцип Мгм. не сме в лоши отношения, но не сме в някакви много близки. Смисъл такъв, че нашите са разведени, както съм била малка. Нали, някакви такива скандали, такива неща никога не е имало, винаги е имало уважение. Но някаква много топла връзка няма. Няма такава А, много топла връзка. а той какъв човек е като човек? В смисъл, Мгм, по-спокоен, по-напрегнат, като характер, като... мгм. Да, значи той изглежда, в смисъл в работата си е много спокоен, Да. но като разговаряме, а, има в него някакво напрежение, а, недоволство М, от разни хора, все нещо са го излъгали, нещо е такова, измамили. Има нещо, нали, това не е всеки път, като се чуем по телефона. Обаче много,
основно, много основно. И смисъл такъв, Да, че аз по принцип не съм човек, който се оплаква. да, А, нали, разбирам. спрямо него, обаче нали, той си споделя, той човек така го усеща. Нали, аз съм единствена Да, дъщеря, но аз така го чувствам като оплакване, което малко ми идва в главата. точно така, да, има такива хора, едни гледаме позитивно, други гледат Да, по другата страна на живота, да. абсолютно. По, по-като надолу Да. да тегли, да, по-негативното. Мгм. И Да. как така да се чувстваш това? Неприятно ти е, да. Ами да, напрягам се, плюс това сега съм и бременна. Мгм. А, ма то не е от сега, то по принцип. И Да, да, когато, и когато, примерно, няколко разговора, преди няколко разговора, така, а, започнах вече, нали, да му казвам и аз как се чувствам. В смисъл, мгм. такъв чувствам към бременността, от тази гледна точка. Нали, и аз по някакъв начин малко да се оплаквам един вид. То не е Да, оплакване, ми се казвам както са си нещата, нали? И това си казах, че просто и аз трябва, нали, явно така да говоря. А, и, и той като че ли така повече аз да говоря, м- не остава време той толкова от той да да, се оплаква. Да. Ама но пак де, извинявам се, ако оставя така нещата, аз съм добре, всичко е наред и то почва. да. Може ли да се каже, че нали, то може да не е гласно и непрекъснато, но така вътрешно чувстваш напрежение, че това дърпата и се едно назад, надолу. И, и не е твоето по този начин да се общува. Ами не е моето. Аз съм съвсем друг тип човек и Да. съвсем друга връзка с детето. Виждам, нали, аз пак имам връзка с него, но просто по друг начин някак си виждам общуването между родители и дете. А, така, сега друго ще попитам. Да. Майченият ти род, Мгм. нали, то може би в много далечно там минало, със сигурност не знаеш много, но какво можеш Мгм. да кажеш? Предимно за жените, баба, прабаба най-вече, прапрабаба. Чувала ли си нещо Ами като... направо настръхвам с много хубаво чувство. Пак, явно това е също чувство. Да, Много хубава женска енергия. Значи аз познавах прапрабаба ми, дори прабаба ми, точно от майчина страна. И това нещо е страшно много ме топли. Знам, че малко хора с това нещо могат да се похвалят. Просто много, много хубава женска енергия, наистина. От страната на, нали, това е на майка ми. точно така. Майка, баба, нали, и Да, на баба ми бабата, от тази страна става въпрос. точно Да, така. И аз, което усещам, някак си много се свързана и дори да, като гордост го усещам в теб. Нали, аз виждам и къде си, след малко ще покажа. Като гордост в теб, някак си да носиш това женско потекло. Такива думи ми идват. Така ли? да, да, така е. Но всъщност Мгм. е съня, нали, сънищата, но те ни показват дълбоко на много често дълбоко на подсъзнателно ниво какво се случва. Но ти не си на мястото тук сега. Как да кажа? Нали, ти разбираш, щом се учила констелация, не си тук и сега и не се свързваш по този здравословен начин с тази женска линия. В смисъл такава силна лоялност има, че чак си застанала някъде там назад по рода, това кама, че си ти, аз ще сложа едно човеченце, се види, и се свързваш и гледаш към миналото. Да. Да, И тръпки, тръпки, това е много силно. Ти с гордост носиш това женско начало, всъщност. Така ли го да, усещаш? така е. Така е, да, но аз имах някакви саботажи или как да кажа, някакви ограничения преди. А, Имах някакъв страх да, да забременея, такъв Да, тип страх. Докато те са
Те по на 20 години са раждали. Така съм 30 плюс, нали? Сега са и други времена, да, но това е факт. Да. Ами аз даже след малко, защото имаше друг въпрос за забременяването и даже Мгм. ще го кажа, защото съм много, но след това. Мога ли бяла фигурка или друг цвят? Просто за да Да, визуализирам. супер. Ето къде си и гледаш назад по женска линия по рода. Не си Да. тук и сега на място. Това е причина. Тук е темата. Темата тръгва от баща ти. Като Мгм. казвам тръгва от баща ти, не е, че буквално той е виновен, ами в тебе има част от него, знае много добре. И ето в тази комуникация ти ни приемаш точно тази част, нали, това дърпане надолу. Нали, целият разговор, цялото мислене за света, може би за взаимоотношенията, теб те придърпва надолу. И ето тук сънищата, сънувам как падам надолу. Сега не сънуваш точно как падаш надолу, нали, но точно, но ти създава стрес. И вътре дълбоко в теб, нали, това, което говоря, то не е за научено, ми идва тук в полето. А, ти не приемаш точно тази част от баща ти, дълбоко в теб го съпреживяваш, но ето той е по двата рода. От друга страна се застанала тук назад по женска линия и отхвърляш пък тази част от бащата. Тук е причината и сега ще питам, тя причината е в теб. Не е нито в мените, нито буквално в баща ти ми нещо в теб, ти, което не можеш, буквално ми идва думата да смелиш, да за себе си, да все едно да привъртиш и хоп да се застанеш на твоето място. Какво се е случило тук в близките, може би година и нещо различно? То може да не е кой знае какво, може да е радостна, някакво радостно събитие, но нещо има. Аз имах да, имах една загуба. Ага, Да, да. И нали ето ти каза там, че от преди 10 години или нещо. Нещо каза. когато съм, Такова. когато Да, съм почнала работа, реално да. все едно Може би и започна тогава да е ни било. избива. Да, обаче ние сега, ето днес, това разглеждаме този пласт и аз виждам, че тук около година и даже 4-5 месеца усещам нещо и тогава сякаш по-силно ти е задействало това свързване, но при теб е като кармичен урок и то не е случайно в момента, че на този ден го разглеждаме. Явно е дошъл момент Абсолютно. просто да го видиш това и да го освободиш, пак да се свържеш Да, с живите, но по а, здравословния, хубавия начин. И да, ти сама видя още камъче, първото камъче сложих ти, усети, много ми е хубаво тук. И на теб си ти е хубаво да стоиш тук в женския род, но хайде да не е тук в миналото, ами да си тук и сега. Нали? да. И даже сега аз ще преместя. Не, искаш ли? Да, искам там. Там искам Да, на къде гледаш? към теб. Да съм. Аз ще Да, поставя тук жени, защото имаш силна нужда от тях, така го усещам, да се свързваш, да са там, да, да си да. част от тях. Това всичко, което говоря, то ми идва от полето. Резонира ли ти? Как го усещаш? Абсолютно, абсолютно на 100%. Да. Ето така работи полето. Отваря за първи път, нали, те виждам, нямам никаква идея за теб. О, Да, защо? да. А, така гледаш към мен и Да. ти. А как се чувстваш тук в центъра, като гледаш? Какво те усеща? На кого Добре се гледаш? чувствам. Мгм. Бъдещето. Бъдещето. Гледам си детето. Така да съм леко дистанцирана към нали, жените. Те да ми дават опора, както е редно, но така е леко дистанцирана. Нали, да си гледам аз моето бъдеще. Да. Искам само да проверя, ако те обърна на другата страна, как То се реално чувства? си.
Реално това е бъдещето. Да, Ами, както чувствам, малко не е странно. точно така, да. Има, да, ето това е диагностика и казвам, че има за отработване и тук е причината. Може би тази загуба е нужно да се отработи, да се свържи с силата на жените, да отработиш и баща ти, да го приемеш такъв какъвто е, по неговия си начин, да го пуснеш, за да гледаш наистина напред, да си в спокойствие. Това, че гледаш ето назад към миналото и така виждаш бъдещето, нали, означава да, имам нужда от подкрепа, плюс това беше застанала, може би, по тази загуба. Ето сега няма да говорим точно кой, защото тук някаква пра-пра-баба. И е хубаво да се отработи, да вярно има значение при теб точно сега, защото е на кармична линия. Кармичен урок някакъв. Да. Как ти звучи? Ами, звучи ми точно. Да, Точно на място. точно, да. И той ето как виждаме, а, виждам кармичен урок и той нали, в близкото минало си имала събитие, което е. Ето пак казвам, няма нищо случайно, което ни се случва. Ние понякога съжаляваме, страдаме, но за да ни се случи нещо, то има някаква причина, за да сме по-добре напред, да видим, да научим, да отработим. И тук по това, което е нужно да научиш да отработиш е връзката здравословната с жените. Тук да видиш каква загуба може би имала тази прабаба, да пуснеш, да не си на нейно място, да си дойдеш на твое, да приемеш баща ти такъв какъвто е и тогава вече с пълна сила и ресурс на своето си място да продължиш напред и така. Да, между другото, има една баба, която тя обаче е пак по майчина линия, но на дядо ми майка, която Мгм. доста рано е починала. Да, Но е имала две деца. да. И там е по-различното. Нали, защото М, всичко друго е като от кълъп, нали, както се казва. Както ви да, казах, всяка си е отраждала по на 18-20 години. Нали? Тази жена също, но тя е починала на 30 години. да. После дядото имал ли е друга баба? Да, прадядото фактически има и тя е още жива. Да, Живота на 90 е, и няколко да, години. да. Ами може би, ето сега за теб си, въпреки че ето ние в диагностика, в констелация виждаме точно, нали, твоята тема, дали е свързана с тази баба. Но сега казвам, че може тази баба си навярно си наясно какво да се я почетеш, да й дадеш място, защото е възможно след това да е забравена, никой да не говори за нея, вече да се гледа новия живот. Но за теб, навярно, има някакво значение. Дай място, Ами почти. много, да, говориха за нея и баба ми, нали, лека пръст, нейната снаха, която също даже не я познава. И майка ми много, много говори за нея, защото казват, че тя много прилича на нея. Да. Да. Това е Споменаваме я, раздавам. хубаво е, да. Хубаво е, че се почита, но все пак, да, има нещо, което там по рода. Да. И е нужно наистина в една пълна цяла констелация да Мгм. си ги отключиш тези неща. Ето как с една диагностика виждаме по двата рода, виждаме и кармичния урок. Нали? Да. И това Много е благодаря. Аз също съм си го усещала, да, че съм свързана, защото знам, че винаги, когато има нещо по-различно, то ни дърпа. да. Така е. Няма как ни. Затова пиша на човек, когато не го е видял, няма как да го разбере. Ние може да знаем много неща, може да четем много. Ние анализираме, разбираме, примерно знаем за рода си, може да свържим защо, как, какво се случва и какво е вероятно. Но това са предположения, знания, които са пак от съзнанието, тази малка част проценти. Но точно как върви в нас, нали, ние може да видим ето така, когато поставим, да видим на чие място сме, как точно се свързваме, какъв ни е урок, какво имаме да учим там.
И така пласт по пласт, ние сме многопластови. Да. И затова Да, казвам, само книги или пък видеа, той има много материал. Сега и той е прекрасен. Но ето човек, когато си отработил основните динамики и вече само може да се подпомага с книгите, с практиките, с такива готови видеа, практики, може да затвърждава и да се дава посоката напред. Но няма как да отработи тая дълбочина. То не е възможно. да, разбира се. Мгм. Добре, и аз Сърдечно благодаря за благодаря. прекрасната диагностика. Аз И благодаря за прекрасна диагностика на този светъл ден. Свети и бъди благословена. благодаря и аз за доверието наистина на този светъл ден. И ти каза, че си бременна. Да, Прекрасно да е, нали, да си благословена ти, детенцето ти. И е много хубаво, че благодаря. сега открихме къде. И дори това, че те преместихме на своето място, това пак работи, ето от тази диагностика. Да, това Да, пак работи за теб. Нали, ти ако имаш познанията, то можеш дори сама да се направиш. Казах, вече да, практика тук да закрепиш, но има още за отработване. да. Има Благодаря ли, още веднъж. има ли някой друг въпрос или да постави тема за такава диагностика? Давайте хора, питайте, казвайте, срещата е за вас. Аз имам въпрос. Да. Но Катерина май също започна нещо да говори. Нека тя да каже. Давай, казвай, после на нея ще дадем. Добре. Значи, аз съм правил няколко констелации. Общо взето ситуацията е ясна, обаче не мога, его ли или над ли, какво е, не знам, не мога да се насиля. Трябва да си поискам прошка от родителите, задето съм се сърдил до сега, но аз продължавам да се сърдя и да ги обвинявам. И не мога да си поискам прошка. Трябва да си поискам прошка, за дето съм се сърдил, защото ми казват, че нямам право да се сърдя за всичко, което са ми направили. И трябва даже да им благодаря, че са ме родили, че са ме отгледали, Да. че са ме осакатили, аз добавям, и това вече приключва. Така, Убиват се. ето така, тук много често, не много често, ми винаги, преди да почнем констелация и диагностика, уточнявам много добре темата и почвам да задавам въпроси. Сега, в тебе усещам и ти го казваш, трябва да поискам прошка, защото така и така, нали, трябва да ги приема, защото са ми дали живот. Кой го казва, че трябва? Тези, които правят констелации, обаче просто аз съм песен на тях, аз съм безкрайно обиден и гневен Точно така. и да ги убия няма смисъл. Ако щеше да има полза, въобще нямаше да се замисля. Сега ще слезе долу, ще им чупя враговете, обаче няма да получи никой нищо, аз няма да стана по-добър човек и те нищо Точно няма да така. научат. Но виж Иначе за сега, мен те пет пари не струват, не са хора. виж Не сега. мога да ги видя като хора. Няма в тях човешки Да, качества. да. Но трябва, думата трябва, ние за да стигнем до това приемане и прошка, това е процес и ние виждаме къде сме застанали, защо не може да ги приемем родителите. И трябва да Да, се отработи това нещо. Толкова не е отработено, не е видяно, не е разбрано, примерно, твой урок какъв е, няма трябва. Няма как трябва да простя. Плюс това, всяко нещо ни идва, ето ти самия, както и всички тук и всеки човек, има някакви уроци, той ни идва случайно. И защото, нали, ето в констелациите се казва, ето за това при малко говоря, че се казва и в книгите, нали, констелатори, ето и в постовете, трябва да простим, трябва да ги приемем, за да бъдем добре. По принцип е така, но то не трябва, не е защото трябва, а защото това е пътя на живота, на изцелението,
Но когато сме готови и когато го усетим вътре в нас, това е преживяване. А не защото някой е казал, че трябва и това ще ни помогне. Това е абсурд. В смисъл, ние и за прошката, ние не сме Господ и Всевишни да прощаваме на родителите. Нали, ние може да ги приемем такива каквито са, нали, че са хора грешни, както те, както нас, както всеки. Нали? Никой не знае точно как да постъпва. Живота е опит, грешка. Но прощаването, нали, аз би го заменила с приемане, разбиране, защото на нас ни е нужен този живот, който ни е даден, и да го живеем в мир със себе си и света. А не защото трябва да прощаваме. Но ние можем да направим диагностика, да видим точно какво се случва с теб, но за това ми е нужно как всъщност, защото не може темата да трябва да простя на родители. Това не е тема. Това е от ума. Темата е какво, не знам просто какво ми липсва, какво да науча, какво да променя, какво трябва да стане, за да излеза от това ненормално състояние, в Добре. което моите родители са ме поставили. Те са отхвърли реалността и са се отказали от живота още преди моето раждане и са ме научили да отхвърля реалността и да се откажа от живота и са се справили прекрасно. Те наричат това възпитание и подготовка за живот, но това е подготовка за неживот и за отхвърляне на живота. И за проклето съществуване в максимално страдание, каквото те водят, точно там, където не искаш, точно с тия, които не искаш, до смъртта. Да проклинаш живота, докато умреш. Те така живеят и мен така са ме научили. Според техния мироглед са се справили прекрасно, а пък аз не мога това нещо да го приема. Те са ме научили да отхвърлям реалността и аз виждам, че прекрасно се справям, живея си в измислен свят, не мога да стъпя на земята, цял живот съм на главата си и не мога да стъпя на земята. Това, Години което съм се опитвал да правя и психолози, психиатри, да не би да съм откачен. Не съм точно откачен. Имам невроза, обаче не е някаква такава лудост да съм невменяем. Обаче не мога да разбера какво трябва да науча, за да видя нещата такива, каквито са. сега ще видим къде, ще направим диагностика, ще видим къде си застанал. Да. Има Къде безумен заряд от емоции и в тях, и в мен. И сме врагове, всеки мрази първо себе си и после близките около себе си. И омразата е пълна. Добре, аз Не е имам възможно. въпрос. Това, че те живеят в отказ от живота, това е твой анализ или някакви думи казват и такива? Те Ти са така. професионални лицемери, двамата са с маниакално-депресивна психоза, майка е с нарцистично разстройство. Не е възможно външен човек да прецени, защото те се преструват така, че никой не може да ги хване. Само Господ знае, че се преструват и тези, които те решават да отровят. Те тровят само най-близките си, за външните хора не са отровни. Настройват целия свят против мен. Сега техният внук, моя племенник, ме мрази, защото неговата баба го научи на това. Аз си обясних, че никой няма да й прости това престъпление и като умре ще застане пред Господа и ще отговаря за това. Тя се обърна към телевизора и почна да коментира това, което говорят по телевизора. Не я интересува. За нея всички са предмети за употреба. Тя се забавлява да сблъска мъжете един срещу друг. Ами виж сега. За нея това е безопасно развлечение. Те за това са дадени. Ето виж сега, аз още преди да почнем диагностиката, те чувам и виждам, че да, хората са различни. Има всякакви хора с всякакви. Ти го виждаш, разбираш го, но приемането какво е? Приемането на хората такива, каквито са, не означава да се съгласим с тяхното поведение, че е хубаво и добро, когато е с разрив
нали, с нашето разбиране, принципи, ценности изобщо, ами да приемем, че има всякакви хора и дори да са ни близки, те са такива каквито са. Ние ако мислим, че те трябва да станат други, ако трябва да се променят, че това не е правилно, ние не вредим на тях, а вредим на себе си всъщност. И ние стоим в някакво... Да. Значи, те правят точно това и са ме научили точно на това. Аз признавам, че това го има. Аз съм възпитан като насилник, да мачкам всичките да ги начупвам в моя кълъп и с големия чук да ги оплътнявам. Никой няма право на мнение различно от моето. Виждам това, че е грешка. Но това е усвоено преди 7 годишна възраст. Това е подсъзнателна програма, която управлява поведението ми, независимо от моето желание. Такъв съм. И баща ми е насилник, и майка ми е насилничка, и аз съм насилник. Не давам на хората право на мнение. Сега вече в последните години малко започнах да успявам леко да се отдръпна и да осъзная, нали, че може да не съм прав, че може да има друго мнение, освен моето, обаче още не е достатъчно това, още не е извършена тази промяна, а пък тях като ги видя се вбесявам, защото виждам къде е злото, което ме е съсипало и което ме е изхвърляло от живота и което ме е свързало ръцете и краката и не мога да мърда. Сега ще кажа, че един И насилник... чувството за справедливост, те са ме обучавали да воювам, да се вика и с оръжие, ако трябва срещу несправедливостта. Несправедливостта е в тях и аз като ги видя и искам да ги заколя просто. Те Ами така са ме учили. защото има неприемане. Така, ето сега Да. ще направим диагностика. Те родителите могат да научат на много неща. И хора, които дори не познават родителите си, ние пак работим с тях. Нали, това ни гарантира, че след като са ни дали живот, нали, трябва да са възпитани, умни и праведни хора. Нали, има хора, престъпления правят и всичко, има всякакви хора. Но това не означава, че нали, приемането на такъв какъвто е, означава приемам, че този човек ми е дал живот. Нали, не е задължително одобряването. И ето пак казвам, всеки е опит, грешка. Нали, няма как да искаме това за всички въжи, това въжи за всеки, който, нали, дори за родителите, дори за близкия, за мъж, деца, нали, да искаме да го приправяме. Тоест, ние не може да го слагаме на пиедестал и да искаме той да е идеалният човек, нали, като да го имаме за Господ. Нали, да е такъв, такъв, такъв. Ние трябва със съзнанието, че както и така, много бързо ми тече мисълта, не мога да изкажа толкова. То е съзнанието, че това ни помага да приемем нас, себе си, нали, и хората, защото при теб ето не приемаш другите, не приемаш родителите, не приемаш себе си, отхвърляш. Отхвърляме и себе си, отхвърляме и живота. Ако приемем родителите, приемем себе си, приемем живота, приемем другите хора, приемем случващото се. А самото приемане какво е? Точно, да свалим изискванията. Родителите обикновено ние, когато сме малки, нали, ги имаме за висши същества, защото нашия свят преминава през тях. Ние нямаме идея какъв е света, нали, кое е правилно, кое е неправилно. И те каквото правят, ние се учим от тях. Нали, така придобиваме представа за света. Но, ето, когато вече сме големи, възрастни, нали, то много по-рано започва нашето познаване на света извън родителското семейство, но малко по малко ние виждаме, че не всичко, което е в семейството, нали, ни харесва. И много хора, нали, упрекват. Нали, ето, ние правим терапия, за да приемем родителите. Но в края на краища това е нашето развитие. Нали, и за това говоря. Да не стоим в тая детска позиция, нали, както малкото дете, мама, татко са всичко. Да го свалим от пиедестала и да видим, че и те са хора, които грешат, които не знаят, нали, правили са грешки, може да говорят неща, които ние, нали, дори да имаме повече знания, да сме по-интелигентни, да имаме съвсем различно мислене от тяхното. Нали. Но това не ги сваля от позицията, те са нашите родители. И тук може би ни е кармичния, житейския урок, ние да видим какво има да учим. Но това са уроците. Как да ги приемем? Нали. И от тук ние ще приемем себе си, ще приемем и живота. Затова е хубаво да се отработва.
Не заради самите родители, заради нас. Иначе ние сме в безпокойство. В нас става объркване, когато не приемаме. Нали? И така. Нали, Станало е отдавна. Имаше един период, в който аз бях решил никога вече да не се върна при тях, но после си наруших това решение и сгреших. Не трябваше да се връщам, но като се отдалечих, четях си Библията, аз бях така, пак така си им бях, нали, обиден и наострен против тях, но скоро се бях кръстил, нали, вече Божията благодат работи и нещата, без да разбираш, ти се подреждат в главата и в сърцето. И реших, че ще ги оставя в Божите ръце, защото аз не мога нищо да направя за тях. Те са напълно неадекватни, не ми вярват и не ме чуват въобще. И ще ги оставя в Божите ръце и ще си хващам моя път. После пък прочето в Библията там за някой голям там праведник, който е голям началник, че той е почитал баща си, който не е бил някакъв благородник, бил обикновен човек, но сина му, който е бил голям началник, не го е почитал. И някакъв друг, по който не го е почитал, и там имаше някаква критика отправена против него, че това е буклук, нали, който не почита баща си. Както и да е баща ти, трябва да го почиташ. Аз си взех това като поука и си казах, не, няма да ги критикувам, макар че съм зеленати още, не го разбирам това, не съм съгласен да ги уважавам, но ще приема Библията за нещо по-умно от моя акъл и ще приема тая позиция, макар че емоционално отхвърлям, но ще си сложа това. И тогава вече просто, когато ме питаха имаш ли родители, аз казвах, че имам, нали? И когато се общувахме, казвах само хубавите неща, които съм научил от тях, за нищо лошо изобщо не споменавах. И тогава вървях добре, но тогава аз нямах това знание и не знаех, че тогава ми е вървяло, защото без да искам съм учил, не съм възприел от Библията правилното отношение към родителите си. Че трябва да се игнорира всичко, от което си недоволен и да се помни, да се хвали, да се разгласява само хубаво. Това Ами, е правилното отношение. После като вече пак се върнах в кълта и станах зле енергетически, почнах да търся помощ от психолози. Те така ме настроиха против родителите, че просто в мен се появи една дива омраза против тях, защото разкриха ми, че те са ме съсипали изцяло и практически за нищо не съм виновен и цяло всичките престъпления са техни, затова от мен човек не става. ето, Толкова са разбирали тия психолози, то полуграмотния помощ няма, по-добре да е неграмотен, отколкото да е полуграмотен, но с тия некадърници те това постигнаха, че ми влушиха, взимат пари, за да ти влушат състоянието, да ти стане пъти по-зле. ето, И аз сега се също обърнах в точно искам да- обратното положение. Помня, аз вече не мога да си спомня нещо хубаво от родителите. Ето за това, Аз съм извинявай, игнорирал като всичко връзна. хубаво, а него го има и съм си взел за себе си само най-лошото. И го държа него. И се бесявам. Сега това ми е положението. И въпросът е какво да направя, за да изляза от това. Значи може да се направи, ние сега ще видим в диагностика къде се намираш и защо се случва. И ето за това също говоря, може би последната година, че има голямо объркване, да все по-объркани хора от многото знание. Наистина психологията също е ползвана, но не по този начин. Ходили са примерно 2-3 години при психолог, даже работя с психолози, които са дългогодишни психолози и го работят, ние правим констелации. Нали? Имам такива клиенти и казват, ама аз до сега защо не съм го разбрал? И казвам, защото психологията, да, тя е хубава, но тя работи на ниво съзнание, анализ, логика. Нали? Но ето, в случая, нали, Венелин, което казваше, много неприятно, защото няма как да насочваме към родителите вина
нали, което се създава още по-голямо объркване. И така, обръщам към и нашата констелация преподреждаме реда и преминаваме през тези процеси на приемане. Т.е. не е само диагностика, анализ и да видим какво се случва, ами има терапевтична част. Отработваме травми, емоции, чувства и така. Къде можеш ли интуитивно да усетиш къде има място на това камъче? По този. Искам да помоля Катя за едно парченце праспалка. Може ли да си изключиш камерата? Заповядай! Катя, може ли да си изключите камерата? Допитам. Долу вляво. Трябва да има изображение на камерка. Да. За да не се отклонявам. Благодаря за Виждам това. долу. Да. Къде е мястото на това камъче? Може би точно там, ако се пусне в центъра, ще си падне на място. Първата Добре. ми мисъл беше в центъра, после дойде някаква мисъл, че в този ъгъл, който за мен е далечният десен, значи за вас ще бъде да. После пак се върна идеята за центъра, в центъра. Тоест място му е в центъра, но е възможна и друга позиция в този ъгъл. А когато е тук, има ли посока на къде е насочено или на къде гледа все едно, ако изобщо има посока? Да кажем, че към мен. Ага. Така. Да. Добре. Още едно камъче. Къде му е позицията? Вече е объркано два сигнала, защото може точно там да си падне, а пък има една мисъл, която ми казва вдясно. Значи може и тук, и тук. Даже не знам къде е вдясно, защото няма като идея за позиция, а само като чуваш по телефона вдясно, в такъв смисъл. Къде е това вдясно, не е ясно. Нека да... Добре. Нека Нека да... там да стои за сега. А ако е тук? Веднага се променя положението, но не знам кое е по-добре. Но просто при преместването моментално усетих, че ситуацията става друга. Каква? Сега като че ли се чувствам малко по-неудобно. Ага. А тук какво усещане? Когато е там, има някакво по-нормално въздействие на зеленото спрямо кафявото. А когато е от другата страна, малко става не хубаво, даже като дразнещо взаимодействието между тях. Добре. А това камъче къде има място? Нищо не ми идва. Само една мисъл отгоре. Как мога да е отгоре? Като позиция, къде да го сложа? Къде да... Навсякъде. Ами, направо не знам къде да бъде. Пробвайте вие по интуиция, къде ви падне, да видим как ще се чувства. Аз го усещам или тук, или тук. Втората позиция ми се вижда за мен е по-възприемчива. Да. А то всъщност е една и съща позиция. А когато го гледаш тук, какво ти усещам? В смисъл, проследи тялото спокойно ли, има ли напрежение?
Да гледам синото камъче и да кажа какво чувствам ли? Да. Не усещам напрежение. За момент беше някаква отнесеност, но това може и да е саботаж, Мгм. да е А, нежелание за работа. добре. А какво е било? Какво е било? То може много неща, но сега, когато питам на около 12 нещо, 13 години, когато си бил, какво помниш? Изплува ли ти нещо сега? На 12 годишна възраст какво се е случвало ли? А, Две неща основно се случваха. да. И двете са инциденти с учител. Мгм. Там една лигла, дед баща ѝ беше полковник, красавица, и всички се въртяха около нея. Аз си казах, аз си гледа работата, какво като си красива, няма аз да кръжа около тебе. И на нея това ни хареса. И имаше там един случай, когато да се... Не помня какво беше. Тя ми каза нещо, аз си казах, няма да го направя. И някакъв там да се промаже на нея, да се направи наважен. Той беше много по-едър, така силен от мен. Хвана ме, занесе ме пред нея. Тя ми удари един лек шамар, аз се ударих един лек шамар, Да. защото знам, че тя няма право и показвам какво прави. Като по-голяма Мгм. от мен, като се мисли за умна, да се сети. Ай така, с усмивка, пляс, това ли искаш, заповядай. И А тя после се какво стана? разрева от гордост, от болка. Болка от гордост. Не, аз леко я шляпнах, просто й показах, че въобще не струва нещо повече от мен и че не ми показа това са мисли. Това беше един инцидент, заради който после уволниха баща ми, той беше директор на това училище. И другия инцидент беше, в него вече аз бях виновен и аз не знам защо. В негово отсъствие напсувах един учител, той изобщо не беше виновен човека, не мога да обясня защо го направи. А се оказа, че той е наблизо, излезе, нали, беше много ядосан. И след това, нали, каза, че иска да се извиня. Аз се извиних. И той веднага, нали, приключи въпроса, зарадва се, каза, браво, радвам се, че намери сила да го направиш. От негова страна това приключи, но за мен, нали, това беше доста такова силно емоционално събитие. Първо, не знам защо го напсувах, но се оплаших, защото бях виновен и бях хванат на място, Да. което съм виновен. Мгм. А от тогава, изобщо, тогава как се чувстваш след това? Нали, щях да кажа като последствие за теб, ама то има, но не знам дали това усещам, че сякаш не си обърнал такова внимание, може би ти. Не съм го разбрал и сега не Да. разбирам това да има някакви последствия. Оставил съм го там и не мисля, че има нещо. Ако има нещо, аз не го виждам и не го разбирам. Така, а след това, добре, а ти как се чувстваше след тези случаи? Помниш ли? Не, нямам спомен. Ако е имало нещо, то е било умишлено скрито, да кажем така. Било е закопано в подсъзнанието и необработено. Да. Съзнателен спомен нямам. Просто ако е имало нещо, аз съм го хвърлял в раницата, без да го гледам. И си Да, го... точно това усещам и аз, че тогава там, какво се е случило, ти все едно си го забравил, дори заровил, обаче усещам, че, нали, ето, може би личността ти, егото е било наранено, самочувствие и
и такива неща. Но, Пълно е възможно да е имало нещо. Във втория случай не мисля, защото там бях виновен аз и ми беше простено, не виждам какво може, но в първия имаше насилие, да. Защото бях взет и на сила бях там заведен при нея. Повече се ядосвах на съученика си, който ме завлече до нея, отколкото на нея. Не обръща внимание. Красива кукла, тя ма шляпна, аз се шляпнах и точно по въпроса показах и, че красотата ни дава никакво предимство и това, че учителка ни дава право да се държи глупаво. Още май, по-малко друго. майка ти тогава, родителите взеха, какво отношение взеха? Ами, никакво. Те нямаха какво да вземат, защото да, татко беше директор на училището, но той отлично знаеше правилата и отлично знаеше, че тя без причина ме е ударила и си е получила каквото търси. В крайна сметка това не е затвор. Мгм. И тя няма право на такова поведение и аз отлично знам, защото родителите ми са учители, правилата за поведение в училище ги знам отлично. Мгм. Даде ми, Някой друг, ако беше правила нещо, което не знае, това е друго, ама с мен беше изключено да им мине. Просто не мина и точка по въпрос. другия случай с учителя там, ваше нищо ли пак? Майка ти? Нямам спомени те какво са говорили, но със сигурност са били против и са били недоволни от мен, защото си е било ненормално поведение. Добре. Сега, погледни пак камъчета. Така като я гледаш, кое камъче най-много те привлича? Нямам предвид цвят и харесване, ми интуитивно, кое те тегли най-много? Вниманието ми е в синото, макар че и това по-централното червено кафявото имам и към него някакъв интерес. Да. Даже сега, като говоря за него, вече вниманието отива при него, но първо вниманието ми беше като влезе третото, това синото в полето, вече вниманието ми беше само в него. А сега вече се раздвоява между червено-кафявото и синото. Точно така. Ами, ти в момента, точно това е истината, че си като раздвоен. Ето, то не е бяло, но аз слагам едно бяло човече за теб. На къде гледаш? Пасти. Ти ми каза насам. А сега, когато е Да, тогава казах насам, а сега в мисълта ми е назад. Мгм. Защото в живота, по принцип, аз изобщо не мога да погледна напред. Аз не виждам никакво бъдеще, аз гледам само назад и в моя измислен свят си живея само в миналото, само си преподреждам миналото. 50 Ами, години това правя. аз това и виждам по полето. Причината е в, така да го кажа, по твоя личен опит, биографичната ти история, че ти някак все едно бягаш от себе си. Да, темата тръгва най-вече от майка ти и баща ти, но най-вече от майка ти, връзката с майка ти, защото нали, аз така го зададах. Все едно отказвам се от живота, не мога да свържа, не мога да гледам напред. Нали, по този начин правя диагностика в момента. Ако поставим друга тема, нали, може би малко друг плащ ще открием от нещата в твоя живот. Но в момента какво е, ето ти, нали, то се вижда и се чува, че ти наистина си в центъра и знаеш много, но това е една част от теб, която анализира, знае, е тук и сега, нали, ето наясно е с много, много неща, нали, какво е нужно, какво трябва, но истината и тук е причината, че ти не поглеждаш и няма свръзка, няма отработване на тези детски травми. Другата част, няма свързване с себе си и със своя живот.
Ето къде е причината. Виж, това си пак ти, но другата част от теб, когато си бил момче, нали, аз виждам от тези ситуации, може би по-се засилва, да, той в тази възраст почва и по-съзнателна, нали, ето ако свържим сега с човека като развитие, по-съзнателен живот почва. Как ти звучи? Това е първия пласт, който ни може да разбутаме много. Всичко е вярно, това е така. Въпросът е какво мога да направя, за да почна да живея. Точно така. Аз виждам, че съм отхвърлил живота, виждам, че гледам само назад. Страх ме е да гледам напред, защото напред има само смърт и няма нищо друго. Аз нищо не мога да правя. Аз съм тотално вързан и блокиран. И не само това, никой не може да ми помогне, защото аз отказвам и отхвърлям помощ. Пари да ми дават не взимам. Така. Ето, отговарям, нали, дали ето тук се усещаше, тук, нали, тук насам бъдещето, ако преместя, виждам пак на същите години, около 12, то е плюс-минус сега, около 12 нещо, 13, тогава е почнал нали, може би тези уроци, така да го кажа, какво може да се направи да се отработят тези детски травми. Тоест в констелация го правим и то навярно не е една, ами виждане на себе си, отработване, свързване тези части, свързване с себе си. Темата, нали, поглед към живота напред и отработване, тук е позиция на майка ти. Отработване отношенията с майка ти, но първото е връзка с себе си. При теб, нали. При някои хора може обратно да е, нали, първо с майката и после изцяло да може да се свържим. Но при теб първо връзка с себе си, цялостен да застанеш, да погледнеш после. Сега един вид структурирам какво следва, нали, за да се отработи. Поглед към майката, отработване, има начини да се приеме, има начини, нали, и не защото трябва, ами защото ти искаш, ето тази част, зрялата от теб, която има, иначе изобщо няма да си тука, няма да разговаряме, няма толкова много да си научил и да знаеш. Има я тази част, която има желание да върви напред и да оправи нещата, да се свържи с себе си, да си застанеш цялостен на твоето място, с отработени детски травми и детски позиции, и тогава вече може да се приемат родителите от позиция на зрялост и стабилност. Нали това, което казах преди това, да не удължа. Да. За да може ето и тази да дойде тук, но това отработване, да видим какво тогава. Защото виждам, че тогава е имало нещо, ето пак, което да учиш, което продължава цял живот. Малко след това имаш там правена магия, аз си загубих паметта, бях отличник по литература, спрях да пиша, защото имаше някакъв преразказ или нещо, и аз просто си загубих паметта, не може да си спомня, нищо не написах, имам, нали, проблеми с перфекционизма, тогава спрях да пиша. В 8 клас пак по литература е една тежка психотравма. Насилих се да пиша, обаче не беше като това, което изискваха там някакъв лъп литература, научно съчинение, го наричаха. Написах нещо друго, което си беше на практика прекрасно и показваше огромен творчески потенциал, обаче една добра учителка по литература, която много обичаше нашия клас, направо ми отряза главата. Така ме посрами през целия клас, така ми се подигра, чете само части там, опозори ме, ме заболява много, Да, ето за аз това спрях да пиша. говоря. Да. Извинявайте, Това е да всичко прекъсвам, 6-8 клас, в този период. времето напредва и при теб има отработване. Ето точно това са травми. Травма не означава нещо понякога, кой знае какво, ми ето такива преживели неща в нас остават, разрушават частички от нас. И е нужно, и ти стоиш, ето причината, тук, което разгледахме, че стоиш все едно в детските травми. Ти можеш да не ги помниш, да не ги мислиш, но на подсъзнателно ниво ти сега като голям с това да гледаш света, хората, родителите, защото не си свързан с себе си, не са изцелени
тези моменти, парчета да ги съберем в нас, да станем цялостни. И после вече да се отработи с майка, с баща и така. И тук е не само една констелация, но примерно то е терапия, то е терапевтично. Така. И нали, ето това е диагностика само, ние нямаме време за цяла пълна констелация. Наистина ще е добре, ако решиш да се включиш в курса, както много хора се включват, за да отработят. Там са 20 срещи, ние всеки път правим констелации и отработваме, и дори когато се гледа на другия, ние отработваме свои теми. И тук ми се иска да продължа, защото имаш такъв въпрос. Първо, имаш ли нещо да кажеш, преди да продължавам за отработване с майката? За сега няма. Общо аз казах на нещата. Да, резонира ти всичко, така е, да. Да, вярно е това. Съгласен съм. Но пак казвам, всичко е процес, терапия, ние правим стъпка по стъпка и затова констелацията са преживяване. То преминава през човека да го усети. Не защото трябва, не защото е по учебник, нали, както ето трябвало, това да... Не. Когато човека е готов в констелация, точно това, стигаме до душата. Когато душата е готова, ти го усетиш. И то наистина така се случва. Не аз да го говоря, и ти го усещаш, ето там съм, това. Хубаво е да. Сега нямам време да обяснявам, но това достигаме. Човек сам се усеща, сам прави крачките. И не Аз защото... разбрах каквото ми трябваше, разбрах, че трябва да порасна, защото да се иска прошка от родителите. Това е позиция на пълнолетен човек, като аз не съм в момента. Имаш Не съм пораснал до там, за да мога да поискам, че първо трябва да порасна, че тогава да имам акъл да осъзная да искам прошка, да имам акъл да осъзная какво съм получил и да имам акъл да благодаря. Точно така, защото всички имаме модели и ти в момента работят в подсъзнанието, те работят тези модели. И колкото да четеш, да знаеш, да анализираш, ние сега тук ги видяхме, как причината е в детската ти част. Да. Те са на подсъзнателно ниво и там то е терапия, за да се премине през това. Не е на думи, не е преживяване. И искам да продължа, защото имаш такъв въпрос и знам, че за много хора е важно как да оправя отношенията с майка си. Значи отношенията с майките ни, нали, много хора оправят, ние изцеляваме тези отношения, дори да не познават майките, дори да ги няма вече сред живите, ние пак ги отработваме заради нас самите, защото, примерно, този гняв, негодование, искаме да са други, да виним ги, това се чувства в нас. И те всъщност ни пречат на нас. Когато имаме неотработени отношения с майката, ние не можем да приемем себе си. Аз го казах преди малко, но пак не може да гледаме към живота си, всъщност към децата си не даваме този майчин ресурс. И много често, когато отворим в констелация, виждаме как се случва, защото примерно заставаме в позиция голяма от майка ни, ставаме неин родител, искаме да я получим, искаме да я променяме, мислим, да, ние реално, интелектуално може да знаем много повече от нея, но това направи по-голям човек. Нали, майката ни я дава живот. И когато променим това чрез метода, в нас става мир и приемане. Нали? И приемаме всъщност живота, който ни е даден. Заставаме се на нашето място. Много често, примерно, се свързваме с емоционални болки на майка ни или начин на живот. Нали? И хем правим същото като нея и в същото време я виним, нали, съзнателно, но не съзнателно, когато се разгледа живота в констелация, виждаме, че ние сме същите. И от тук идва пак вътрешното объркване,
вътрешното ни приемане на себе си, упрека към други хора, било към партньор в живота, към деца, колеги са принася. И така на въпроса как да оправя отношенията с майка си, нали, отговора е когато се види точно каква динамика върви. Нали, ето това виждаме в констелационното поле, къде застава човека, къде е майката, какво точно се случва в отношенията и как да ги изцелим. Всичко това излиза по полето. И това не е въпрос, на който може да се отговори. Аз затова отговарям и чрез констелация, нали, да се види. Въпреки че на пръв поглед може темите да са подобни, 10 човека да кажат ми аз не се разбирам с майка ми, но когато ние отворим констелация, ние виждаме 10 различни съдби, 10 различни динамики, нали, които вървят. И 10 различни причини може да видим. То не е едно и също, въпреки че реално в живота може да се случва подобие. Така, затова казвам, когато се постави лична тема, лично се разгледа, тогава наистина се отработва. Се премести, застанем на място, майката и даде място. Нали, дали прекъсваме връзка, лоялност, нали, сепарираме се. Всичко това виждаме по полето, когато поставим темата и виждаме нашата уникалност, какво върви всъщност в тези наши отношения. И след това вече може да се правят такива практики, нали, с майката. Те са прекрасни, отново казвам, но след като не е отработено на подсъзнателно ниво, те за това не работят. Правим, колко да ги правим? Те може да сработят, ако ги правим 10 години, всеки ден, нали, повторението може да създадем нова програма. Но кой има това време да чака 10-15 години, всеки ден да повтаря едно и също, докато се промени подсъзнателната програма, когато има такъв бърз метод? И всъщност ние всички знаем колко е динамично вече ежедневието. Има и други неща и човек не може да ги остави, за да се занимава само с точно това всеки ден да го прави. И затова в констелация по-бързо и лесно, много често с една, ние отработваме няколко теми, защото всичко е свързано. И сега искам да попитам, днес може много неща да говорим. Има ли някой друг, който иска да зададе своя въпрос? Защото виждам, че напред във времето ни може и цял ден да си говорим. Има ли някой друг с въпрос? Катерина искаше май, обаче... тук е. Катя, ако искаш, можеш, ако имаш въпрос. Ако не... Така сега ми се иска, имаш такъв въпрос на лични. Ако няма друг тук, който всъщност много често го работим в констелации, се променя. И ето в днешния ден ми се иска да даже го написах, разпечатах, защото са много подточките, да мога така набързичко да отговоря. Възможните причини за невъзможност за забременяване. Много жени имат такъв проблем. Много често отработваме такива теми, нещата се променят, после имат дечица и затова така сметнах в днешния ден да обърна внимание и на този въпрос. Буквално даже ще ги прочета, защото са доста. Който има интерес, мога повече да обяснявам, даже да пусна пост. Какви са възможните причини? Те пак, както казах, при всяка жена може да са абсолютно различни. Да, като ситуация, проблем е налице невъзможност за забременяване, но причината при всяка една е различна и аз ще изброя някои от възможните.
възможно е жената подсъзнателно да остава в позиция на дете. Ето пак, нали, както и в тази диагностика видяхме, да се стои в детска позиция, да има неизцеляване на отношенията с родители и всъщност, когато една жена не е в зряла позиция, няма как да и се даде и дете. Един вид тя не е отработила себе си, не се е свързала с себе си, не е в собствения си център и зряла позиция, няма как и да й се даде дете, за което да се грижи и да поеме отговорност. Другата възможна причина е да има изключени членове от рода. Това са забравени, изключени означава забравени, непризнати, да има такива бебета, аборти, починали рано или дадени за осиновяване, които създават липса в семейната система и когато на някои от по-младите поколения, нали, тук и сега, не им идва дете рожба, по този начин се преповтаря тази липса и се запълва. В случая някой може да не може да се го обясни как така се запълва, пак като не се дава. Ами защото някога в миналото имало празнота, с аборт дадено дете, нали, в системата остава празно място, то е непочетено, не е дадено място и тази празнина остава и се преживява вече тази жена, която днес, каквото и прави, ходи по лекаря, все не може да има детенце. Друга причина може да е лоялност към майка или баба. Ако тази жена вижда, че майчинството е довело до болка, нали, до трудности и жената може да носи вярност и примерно да вървим вярване в нея, аз няма да бъда майка, за да не повтарям тяхната съдба. Още може да е скрита вина или подсъзнателен саботаж. Нали, пак някакво свързване да има с и така съзнателно да не иска дете, съзнателно да иска дете, вътрешно да вярва, че не заслужава. Пак да има Полина, аборти. Моля, който ме включен микрофона, да го изключи, понеже се чува. Да има вина, за да не нарани друг човек, чувство, че не е достатъчно жена, достатъчно добра като жена, като майка. Друга причина може да е пак пренос на самата емоция от травмата, на аборти, мъртвородени деца, самата емоция, болката на майка, баба и така да има блокаж при зачеване. Следваща причина може да е прекъсната връзка с майката. Ако жената носи болка, гняв, отхвърляне към майка си, връзката с потока на живота е блокирана, спрял. И така тя също не възприема себе си, не възприема женската енергия, женската роля, майчинството и не възприема, че може да има дете на подсъзнателно ниво. Въпреки че на съзнателно може да казва искам, а на подсъзнателно да върви не искам да бъда като теб. Примерно ти си лоша, ти не си достатъчно добра. Следваща причина може да е страх от самото майчинство. Страх от провал, от загуба на свобода, красота, кариера, страх, че няма да бъде добра майка, страх от болка, от страдание. Това много често ми се е случило в констелации, когато отворим и да видим това като причина. На съзнателно ниво искам, защото вече ми е време и защото, нали, близките напират. Така. Друга причина може да е неразрешени връзки с минали партньори. А следваща причина може да е родови загуби на деца. Един вид да върви убеждение. По-добре да не раждам, отколкото да загубя детето си. Може да е идентификация с мъжка роля. Примерно знаем, че понякога родителите искат детето да е било момче, не момиче. И жената на подсъзнателно ниво да се забранява да е жена, да се забранява да роди.
Друга причина може да е несъзнателна вярност към близка жена без деца. Нали? Това е емоционална лоялност. Още може да са родови убеждения и програми. Примерно, жените в нашия род раждат трудно. Майчинството е страдание. Децата пречат на успеха. Тези послания на подсъзнателно ниво работят и е нужно да се видят и да се отработят, да се отстранят. Следваща причина може да е неприет мъж или неприет мъжки принцип. Ако жената носи гняв към баща, към някой друг, нали, може и жените да предават гняв към мъжете, неприемане на мъжете, така жената да отхвърля мъжа и изобщо мъжкия принос за зачеването. Това също много често се случва, когато отворим полето. Жената просто не възприема самия мъж. Нали, може да има мъж като мъж, но не го възприема като интимност, като зачеване, да му даде място и право, че той е част от създаването на живот. Още може да е заето чуждо място в системата. Ако жената не си е на собственото място, ако е на място на починала, примерно сестра, майка, бивша съпруга на баща или друга изключена фигура. Друга причина може да са отново неприети загуби, казвам, за аборти, нали, спонтанни. Т.е. може да се знае, че има, но да не са отработени, да не е прието това, да не е дадено място на тези деца, да не са включени в системата. И какво помага? Помага изследване на самата причина. Това е индивидуално. Индивидуално може в индивидуална или в групова констелация, но индивидуално имам предвид, когато се постави лично темата, защото всеки има уникална съдба, живот и уникална причина съответно. Нали, когато се отработи свързване с майката, женската линия, женската енергия, приеме се ресурс, когато се включат изключени и починали хора и деца, когато се признае страха, вината, болката и се отработят, когато се завърне човек, жената към своята зряла, пълноценна роля на жена и когато се случи това отваряне на любов и към живота и свързване с мъжката енергия. Всичко това са различни причини и по различен начин съответно се отработват и са много важни. Разбира се, всички тези причини, които изборих, те могат да са причини не само относно забременяване, те могат да са причини относно отношения, неразбирателство в отношения, относно проблеми с деца, относно проблеми дори с работа, бизнес, колеги и така нататък. Относно реализация, пари, изобилие, получаване, даване. Всичко е много свързано. Много свързано. Сега ми се иска да направим една констелационна практика за заставане на своето място. Разбира се, ако имате въпроси, е хубаво, който има да си ги зададе. Искате ли да правим констелационна практика всъщност? Така, Катя е написала колко е прекрасно, когато някой се е осъзнал, но тая злоба към родителите трябва да се изкорени. Благодарите, че са ви дали живот, нищо друго. Да, точно това. Това се отнася за Бенелин. Прекрасно е, да, че някой има такова осъзнаване и знания. Но пак казах, всичко се отработва стъпка по стъпка и е етап не чрез трябва, не чрез знанието, логиката и анализа, ами чрез любов, разбиране и подкрепа и поетапната стъпка в констелацията, защото ние това правим. Стигане с мекота до душата на човека, в случая както го наричаме клиент, а не трябва да признаеш, трябва да приемеш, защото така е правилно. Не. Щом ние
или някой от вас чувства нещо, значи има място в живота. Няма правилно, неправилно. Значи трябва да се обърнем към себе си и да кажем защо чувствам този гняв. Да му дадем право да го признаем. Да, аз чувствам гняв. Защо? Какво? Нали, най-често тук е когато наистина не сме пораснали да се свържем, но пак казвам, тук и детските травми, както видяхме, да се свържем, да пораснем, да кажем, че ние сме вече тези, които отговаряме на себе си, ние да се грижим за това вътрешно наранено дете, но това е процес, етап, не става и така раз и готово. И така. Сега, ако искате, може да продължим с тази констелационна практика, да усетите полето и собственото си място. И е хубаво да участвате или то. Ако пишете, на мен ще ми е трудно и да чета, защото ще обърна, но всеки може да се я направи. Така, обръщам към полето. Тази практика е много силна, въпреки че наистина ще е много кратка. Целта е всеки да застане в своя вътрешен център, на своето място, да усети и да приеме себе си и да приеме подкрепа от рода. Ако ето тук е центъра, това е тук и сега. Защо ни е важно да сме тук и сега? Ами, както видяхте до сега, дори в кратките малко констелации, когато сме някъде, ние се преживяваме на някой друг или стоим в детска позиция, много често бягаме в реалността или стоим в миналото и не сме тук и сега и няма как да се чувстваме спокойни, стабилни, успешни, щастливи, да създаваме хармонични връзки и да сме в нашата си реалност. И затова нали, слагам женска фигурка, нали, разбира се, мога и мъжка да сложа, но повечето всеки да се преживява просто фигура, себе си, нали, мъжете, че си те, нали, мъжка фигурка, няма да слагам две, просто една фигура, себе си, може да си представите себе си, тук и сега, как сте в центъра на своя живот, в центъра на своето място, свързани, цялостни, тук и сега и гледате напред към вашето бъдеще. И ето тук е момента всеки да се даде време да усети в тази позиция тялото си. Как се чувства? Има ли някъде напрежение? Или му е спокойно? Идват ли някакви емоции, някакви спомени, чувства? Те положителни ли са, отрицателни ли са? Има ли съпротива? Стабилни ли стоите тук или ви тегли на някъде? Искате да се завъртите, да погледнете, да се обърнете? Или ви дърпа в някаква посока, да се наклоните, да тръгнете? Всеки от вас да се даде време да усети тук и сега състоянието си на това място в центъра. Какво точно усеща? Как е тялото ти, когато си на своето място? На къде гледаш? Спокойни ли сте? Има ли мисли, чувства, образи? Просто им позволи пространство. Виж ги, разгледай ги. Наблюдавай ги.
какво искат да ти кажат, какво те карат да усещаш. Може да ги запомниш и после да си поразсъждаваш върху тези усещания, защото те са знаци всъщност какво има да отработваш. Дали си готов, готова за това място тук и сега, на къде те тегли, дали наляво, надясно, всичко това има значение. Но усети спокойно, възвърни се към себе си, към спокойствието тук и сега, почувствай земята под краката, как са стъпили здраво, имаш стабилност. Сега си представи, че зад лявото ви рамо, при вас може да е обратно, представете, че зад лявото ви рамо са всички жени от майчиния ви род. Това е женската линия. Всички жени, майка ти, баба ти, прабабите, прапрабабите, разбира се, те са повече, може да си представиш много, много жени по женския род. Позволи им да застанат зад теб, зад лявото ти рамо, като вълна от любов, мъдрост и живот. Защото те са дали живота, който имаш тук и сега. Виж своите усещания. Сега си представи, че за дясното ти рамо е бащиния род. Всички мъже в бащиния род, които разбира се са много повече, стоят отдясно за теб. Усети тяхната сила, присъствие и подкрепа. Бащати, дядовците, прадядовци, прапрадядовци. Всички те са някъде там, за дясното ти рамо. А ти си тук, на твоето място, в центъра на своя живот, който ти е даден от майчиния и от бащиния род. Позволи си да стоиш на твоето място, в средата, да бъдеш точно там, защото това е твоето място. Не преди някого, не зад някого, не на мястото на някого, не някъде там отстрани, далече или напред, в бъдещето, а тук си само ти на своето място в живота, тук и сега. Усети сега как живота минава през тях, през родовете, през майчиния женски род, през бащиния род и мъжката линия. Позволи си да приемаш този живот. Позволи си да приемаш с цялото си същество. Просто живота, дадения живот. Постой така, усети тялото си, сърцето си, дишането. Ти си тук и сега, с твоя живот. Всичкия ресурс, сила, енергия, които са ти дали. Имаш този живот и от сега нататъка можеш ти да правиш с него каквото искаш. Можеш да го подобриш,
да направиш по-добро. Усети хубаво своето усещане. Този прилив на живота. А сега си кажи, аз заставам на своето място, приемам живота, избирам стабилност, хармония, избирам да съм тук и сега, в своя център, на своето място и да гледам напред към моето бъдеще. Благодаря за живота, който ми е даден. Благодаря на себе си, че се свързвам с себе си, своето място и своя живот. Благодаря. И сега отново, нека всеки да запомни точно какво усещане създава тази практика в него. Дори може да си запише, може да си помисли малко, да си анализира какво точно е усещането, защото това ни дава много послания, много насоки. Също дава и ресурс, дава енергия, дава посока напред и ни дава и послание какво ще имаме да подобрим в себе си и да отработим. И така, ако иска някой да сподели след практиката как се е почувствал, може да каже, да, мога да дам обратна връзка. Има ли някой, който иска да каже нещо? Така няма. Хубаво е за себе си също да запазите моето усещане. И така, виждам времето напредва доста. Трябваше да е час и половина. Отново стана 2, но това е прекрасно. И така, който желае, може да се включи в предстоящия курс от 1 септември или да прави констелация, да запишем час, става с часове, било индивидуално, в група лесно може да съберем, има желаящи за заместители и така до 20 записване с намалена такса и отново казвам, че е прекрасно. Така, кажи ми, Нелен, имаш въпрос или искаш да споделиш? Искам да благодаря първо от медитацията. Накрая нещо се получи. Така, защото в един момент просто една въздишка се появи нещо. Въздъхнах нещо, някакво облегчение и после прозявка имаше. Значи нещо се е променило, нещо е станало. Няма осъзнаване какво е, но получен е някакъв резултат. Много ти благодаря за споделянето. Ето така работи дори при това объркване в теб. Полето работи, защото ти даде сила и се свърза с самия живот, което в началото на среща говорих, независимо какви са родителите. Какво правят, как са навъзпитали. Ние се свързваме с същинския живот, който ни е даден. Да. И тази прозявка, облегчение, че си пуснал, освободил, защото ние трупаме в енергийното ни поле такива много неща. И една крачка напред в пътя. Да. И примерно, ако може после пак ще има запис, пак да я правиш пак, това наистина дава облегчение, някак се центрираме. Но е хубаво да се отработят нещата, които работят на подсъзнателно ниво, наистина вече да тръгнем да правим крачки напред в живота. Това е идеята, да. И аз много благодаря за участието, прекрасни въпроси и за доверието, че си споделихте лични теми. Някои хора се притесняват, не смеят, но ние всички сме едно цяло, няма случайно, които сме тук.
всеки има частичка от това в живота си. Аз също, може би това е моята сила, че почти всички теми, които идват при мен за констелация, част от тях съм преживяла и аз. В моя личен опит в живота съм преминала, после вече професионалния опит, но ние всички сме свързани. Сега още се сещам да добавя, ето, Венелин, твоите родители са били учители, но това през цялата среща ми идва да кажа, нали, и сега навярно е момента, че в училище никой не ни учи как да го живеем този живот. Нали, там учим други неща, никой не научи на комуникация, общуване, на нали, правилно, неправилно в самия живот. В живота се учим сами, доколкото могат или не могат родителите, каквото са дали или не са ни дали, после вече почваме сами. Тоест вземаме си живота в ръце, себе си в ръце и почваме да крачим и ние каквото можем правим. Нали? Самия живот е училището. Нашето училище. И това е хубаво, че цял живот има какво да учим. Непрекъснато има какво да отработваме, да научаваме, да подобряваме себе си, да ставаме все по-добри. И затова не е живота. Да. Много благодаря отново за срещата. Прекрасен празничен ден. Желая на всички и до нови срещи. И аз благодаря на всички, най-вече на Цвети. Хубав До ден. нови срещи. Аз се записвам въобще. Сега имам 500 лева, ама още съм тук в изолация. Другата седмица ще стигна най-сетне до банка да За сметката. И... Да. Аз съм те включила в групата, вече имаме група, ще направя Viber група, там ставаме семейство, ето аз забравям да споменавам, може и на части, няма никакъв проблем, важно е желанието човек да влезе в курса, дали да отработи, дали да донаучи, нали, дори вече да е завършил някъде метода. В предните потоци дойдоха много констелатори, които са учили на друго място, просто да донаучат тези дълбочини, които правя и разчитането на полето, начина на превеждането при всичко задействане на процеса. И така, прекрасно е. До нови срещи! Благодарим ти, Цвети, хубав ден и весел празник! Благодаря на теб, Схер.